Внимание, млади изследователи и авантюристи! Тръгвали ли сте някога на пътешествие, при което и най-малката следа води до големи открития? Нашата Земя предлага точно такова вълнуващо пътешествие. Половин градус разлика в температурата може да изглежда нищожна, но за нашата планета това е ключ към голямо приключение. Изборът на предмети за многократна употреба, въртенето на педалите на нашите велосипеди или дори пеенето на песни за дърветата и моретата са стъпки в това невероятно пътуване. Тези действия са като парчета от пъзел и когато се склубят, рисуват красива картина на щастлива Земя. И така, с нашите изследователски шапки и лупи в ръка, ще се потопим ли в това приключение и ще разкрием ли чудесата на грижата за нашата планета. Всеки ден носи ново откритие и заедно нашите изследвания стават легендарни.